Виж крайни квартали, пазвата скатали, проблемите, които душите ни са разяли. С градинки застроени, от мутри овоени, и в средата на юли улиците са студени. Пълни с кратери, като на повърхност, пазещи критични нива на престъпност. Груба външност, карнавал на мърсотия, царство на насилие, разврат на хумания, бъдих на свобода, че както винаги доказателства съда махат се магически. В панелния океан човека става отдавник, борбата да изкара до следващия надник, а положението се знае. Може да е друго, без да е необходимо другия да смачкаш, за да можеш да успееш, да оцелееш по чудо и да можеш семейство някак да изхранваш. Но нали се сещаш, гетото не прощава, човешкото от човека набързо разпилява. Той даже не усеща как точно е станал нещото, от което искрено се отвръщавал. На ръба на морала избрал е крайности, за да храни в него демон консуматорски. Сърцето успял е да го превърне в борса, примирено погълнал отровата робска. Сега ми казваш с последните изречения, бил съм описвал само твой познат и винаги си точен. Тези ти убеждения, римата върху бита лесно ще разклати. Няма чисти хора, а мръсни и по-мръсни, малко или много. Всеки от нас се хвърли в обятия на лудост, буквара и лъжи, от които твърди, че решил е да страни. И най-истинският понякога е фалшив, с душевен камуфлаж. Там на фронта си вечно бързаме да не изпуснем трохите, които ни отклоняват от пътя на мечтите. При наличие на глад няма справедливост, гетото неправдата върховен господар, пред нея честността изглежда като минус. Липсата на сигурност от човека прави звяр. Едно и също е във всеки един квартал, за да е някой преял, друг от глад изверял. Гетото днес навсякъде в държавата, свободата мираж, за нас се оказа тя. Едно и също е във всеки един град, със същите игрички, същият маскарад. Гетото днес навсякъде в душите ни, отчуждени и алчни, приели геноцида си. И кога ще го променим?